Здравейте, хора! Днес реших да снимам влог, защото за първи път ще ми слагат изкуствени мигли от тези, които са косъм по косъм. И аз исках да си сложа такива мигли от може би година. И моите добри приятели ми запазиха час за рождения ден. И аз го запазих 6 дни преди бала, за да може да отида на бала с миглите. Днес ще ходя да ми ги слагат. Реших, че искам да го влогна, за да го имам на видео. И реших, че ще ви е интересно да видите как става, ако никога не сте си правили или просто ако ви харесва да гледате такива видеа. Това е много светло. Добре. Не съм си сложила грим, не съм си сложила спирала или нещо такова, защото мисля, че лицето ти трябва да е чисто. Не знам, нямам си на идея какво се прави. Цялата съм бяла днес и се надявам да остане бяла до края на деня. Елате с мен днес и ще разберем дали ще остане така до края на деня или когато се прибера вече ще е кафяво и черно. Отивам да си направя закуска и да се оправя за града. Утре ми е първата матура, след 2 дни ми е втората матура и след 5 дни, след 5 дни е балът ми. Аз не знам как се чувствам, смесени емоции. Ще се опитам да снимам самия процес, как ми слагат миглите и как става. Също така Дари ще дойде с мен. Познавате Дари от видеото, в което реагирахме заедно на K-pop, т.е. аз реагирах на K-pop групи. Този фотоапарат е голям и в момента се чудя как да го вкарам в тази чанчичка, защото за старият ми фотоапарат, който беше Nikon, е съвсем по-малък от този, имам чанта, но за този нямам. И сега се чудя как да го измисля. Купих си фрей, защото вънка е 40 градуса и мама ми каза, че ще е толкова студено. Също така Дари вече е тук. Йей! Как си, Дари? Добре. Готова ли си за матурите? Аз също. Аз също. Той чепур съвсем различно. Здравейте, на такова съвсем друго. Не си си ти. Невярно, аз съм си. Излезнах навън без грим и ми е супер странно, защото винаги имам поне спирала. Пък сега нямам нищо. Съм я след... След 40 минути горе-долу. Опа, ще се виждате. А че съм я в 2. Не си нямам идея колко време ще продължи това. Аз не съм обядвала, нямам вода в себе си. След малко, след около 10 минути ще ми слагат миглите, 3D мигли, т.е. 3 снопче, не, 1 снопче, 3 косъмчета. И да, нямам търпение да ми ги сложат. Опрех с косата. От другия край. Да. И така... Как ще кажете? Направих си натурални 3D мигли. Това ли? Как кажеш? Кажаха ми мигли, също така не съм яла 10 часа, сега е 2 и да, нямам търпение, говоря не е 2, сега е 4:30, вече почти 5 часа и нямам търпение да отида да ям. Прибрах се от града, миглите много ми харесват, но пък затова вежите ми са отвратителни, така че не ги гледайте. Утре след матурата отивам да си оправя вежите, а сега отивам да си преговоря за последно авторите, всичките произведения и времето, през което са творяли. Пожелайте ми късмет, защото това е последния преговор, който ще правя. Така, съжалявам, че гледам там. Тук е екранчето, тук сте вие, съжалявам. Отивам да преговарям за последно. Надявам се това видео да ви е харесало. Сигурно е много кратко, не съм прегледала записите, но не снимах много. Миглите отнеха много дълго. После просто хапнахме с Дари и се разходихме и се прибрахме. Часът е... Почти 7, така че ще си проговоря един час, ще реша още една матура, изпирам и каквото стане утре, пожелайте ми късмет. Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така, не забравяйте да се абонирате, дайте палец нагоре, натиснете камбанката, която е до бутона, абонирам се, за да може да получавате известия всеки път, когато кача видеа. Чао!